О, не, не! Не, не си го и помисля! И не мрежите, не мрежите, не мрежите! Гадно чудовище! Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Рафт. Днес много се намираме тук в нашия красавен свят. Всъщност това не е нашия красавен свят, това не е нашия прекрасен Рафтердам, това е някакъв сал смотан. С огън по него. На нашия Рафтердам, ако спомняте какво случи предния епизод, станаха много лоши неща с Рафтердам 1.0. Да, сега имаме Рафтердам 2.0 и сме на път да направим още по-лоши неща с него, защото сега ще ви покажа какво случва. Да, ако погледнете долу в дясно, хънгъра ми не е много, много здравословен. Смисъл, на път сме да умрем и то тежко, затова спешно трябва да се направим една въдичка, ето така, бум, и да отидем да половим риба, предполагам. Да, ето там в далечината има една голяма, хубава риба, която е малко така трудна за хващане, но в момента хванах ли нещо? О, да, хванах риба! Ето така се хваща карагиоз, дами и господа, просто ето така. И предполагам, ако сложим карагиозевоцата ето тук, тя ще започне да се готви, сега може да пием малко водица. Бум, да презаредим нашата водица, да я сложим отново тук и да се насладим на тази прекрасна риба, на този прекрасен карагиоз, който в момента е така блажено обгарян от този пламък. И скоро ще стане на едно хубаво вкусно филе. Да, през това време може да половим още малко риба и да се надяваме на възможно най-доброто, т.е. да не умрем от глад. Защото това ще бъде много лошо. Но бум, е така, още една риба. Та, предполагам, в този океан плуват супер много риби, щом е така, всяка секунда хващам по една риба. И същото нещо, което искам да направя, всъщност е да направя чест, в който да съхраняваме всички тези карагиозовици, които в момента ловим. Този океански карагиоз. Оп, имаме риба. Бързо, трябва да едем, трябва да едем. Окей. О! Успяхме да спасим положението. Накосам. Буквално накосам. Но имам чукът на Тор и не се страхувам да го използвам срещу теб, гадна бяла акула. Но имам по-важни неща, които ние трябва да направим на нашия салкът. Например, да го разширим малко, тъй като искам да започна къща. Да, искам да започна моята прекрасна къща, в която аз ще живея. В продължение на кой знае колко време, но не, това ми трябва. Тази... прекрасна бъчвичка ми трябваше и ела ти тука дъски при батко, ела ти тука при батко дъскчици и палмови листенца. Само че ти де не идваш, теб никой не те иска. Да, така си помислих, страхливец, ще стоиш надалеч. Надявам се. Нещо друго, което между другото искам да направя е ето това нещо тук. Това е, мисля, че е рибарска мрежа. Не, това е item net. Тоест, аха, събира всички айтеми, които плуват към нашия сал, предполагам. Но, тук видях едно нещо, което мога да си взема. То ще ми е нужно, защото ни трябва доща. Това е нова дума, доща. Доста въжета за направата на тези неща. С това ще ги нацокаме, ето така. И ще си направим това. И също така, какво друго да направим? Три крос плот. Това е нещото, което реално не трябва за дърветата, но не трябват още две въжета за него. Ето ги тук моите две въжета. Оп, това трето въже ли? Не, третото въже избяга. Мамкал. Да, може да си направим още две въжета и това нещо за дърветата. И ще сме тежки фермери. Окей, къде беше това нещо? Аха, ето го. Три крос плота. Моля, трябва ми още едно въже, окей. Сериозно? О, случват се много лоши неща. О, забравям да си гледам всяквите работи. Мале, това може да свърши много, много лошо. Мале, леле. Добре, че се усетих на време. Хапнах малко суши аз. Аме едно рибка. Това е много гадно. В смисъл, колкото повече се развиваме, толкова по-гаден става мултитаскинга, защото постоянно трябва да събираме всякакви неща. Сега, не! Не си го и помисляй! Не! Как да те буда? Как да те буда? Смотана риба. Добре.
Проклето животно! Прокле звяр! Не трябваш да правиш това. В момента салами, мисля, че стана с едно блокче по-слаб. Не знам всъщност. Майя прогониха кулата, но не знам кога ще се върне. И ако се върне скоро време, това е изгладняло нещо. Ще стане много, много лоши неща. Добре, това не мога да взема. Но сега имаме достатъчно въжета за един кросплот. Така че нека направим един кросплот. Майко мило, това нещо е грамадно. Нека го сложим ето тук. Пуп! Ето така. И сега имам палмови семки, нали? Нека засеем палма. Нали така става? Да. Ето, имаме палма! Просто е така, имаме и сурова риба. Животът е хубав. Мамка, отново изядохме сушито. Да, може да пием малко водица, докато всъщност чакаме... Добре. Не стават така работите, докато чакаме нашето нещо да дойде. Но... Нещо, което всъщност искам да направя е този item net и да изпробвам тези неща, как работят. Отново ли идваш насам? Отново ли искаш бой? Смото на риба. Смото на акула. Добре, имаме малко карагиозовеци, нека ги сложим да се пекат и през това време да пием още малко вода. Да... О, това може да... Това можеш и да свърши много зле. Опа! Някой забрави с напълне канчето, дори и с солена водица. Това мисля, че беше така леко наложително, но ей, имаме такива неща, които се пекат. Имаме риба и всякакви такива полезни неща. Добре, тази риба изглежда ужасена. Просто не знае как съм я уловил, но тя изглежда ужасена и честно казано и аз забях. Но, еме и картоф. Какво ще правим с този картоф? Нека сложим тук всъщност айтъм нета. Пуп! И вече трябва да събираме разни работи, нали? Бум! Предполагам, тук трябва да имаме една редица от айтъм нетове, ако искаме да направим нещо. Но ето я бъчвата! Да, май ти бъчва! Ударен е много скраб. Интересно. Добре. Нека си направим още малко въжета, тъй като те не трябват за всичко. Направим си всички тези работи, освен брадвата. Брадвата е интересно нещо. Предполагам, ще ми трябва, но... Нека се пробваме да направим едно такова. Да го напълням с вода и да видим дали може да го сложим ето тук. Просто може да се разхождам с такива канчета, когато едното е готово, просто да цъкна. Ясно. Добре. Това не трябва да става точно така. Имам чувство, че съм изял повече сушите, отколкото сготвени риби. И това, честно казвам, не е много здравословно, защото може да сте яли развалена сурова риба, което честно казвам някак да стане. Но да предположим, че става и... Ще трябва да... Прокаме върху акулата и тя от кафелата вода ще избяга. И така, направя най-кратка рекламна пауза. Докато събера достатъчно ресурси, за да направим нещо креативно, защото в момента плаваме просто, всъщност не плаваме. Стоим насред океана и чакаме неща да дойдат. Дами и господа, знаете ли какво случи току-що? Точно когато грандих, реших да отворя сайта на играта, за да погледна нещо. И какво да видя? Има нов апдейт, версията е 1.05 и това е новия апдейт. Изглежда, че вече имаме нощ, изглежда, че... Самата игра изглежда по коренно различен начин. Да нека се впуснем в игра и да разгледаме самото нещо. Самия апдейт, версия 1.05. Нека се пуснем отново в Rafterdam и ще ви покажа какво направих през това време. Овой. Първото ми впечатление е, че... Земята е плоска. Очевидно, земята е плоска. Интересно. Сало ни все още изглежда, че не се движи, но изглежда, че вълничките са малко по... реалистични, но нямаме никакъв хоризонт, нямаме нищо. Изглежда, че самата игра има малко повече свят, станава малко по-тъмна. Интересно ме дали обаче има нови айтами. Има нови... What? Има маса, има стол, има Stanley Lantern, има... Само това с нещата, но три нови айтама! What? И играта изглежда по коренно различен начин. Определено интересен апдейт, за което сме благодарни на девелоперите, на човека Raft, който е девелопер на Raft. И... Нека вземем тези работи. Също така листата изглежда, че разглежда...
Изглежда, че листата изглеждат по различен начин. Самата кула изглежда по различен начин, по-тъмна. Опа. Наближава. А, тука! Ти разкажа играта. Направим ето така, да вземем тези листа. Понеже съм лаком за листа, защото открих едно нещо. Когато направим ето така, бум. Може да правим стени. Да, все още няма да правя стени, естествено, защото нямам достатъчно пространство, за да правя стени. Стрени. Това е нова дума, стрени. Ако не знаете какво са стрени, стрените са стрени. Трябва да направим... Ооо! Ти да видиш, това е нещо ново. Пирон. Нейл. Хм. Това е нещо много интересно. Маме пирония. Пироните. Пироничи. Опа, опа. Паднах малко в това нещо. Това не трябва да става. Пълен ме инвентар ли? Какво случва тук? Добре. Та, искам да разширя малко самата основа на това нещо. И имам чувство, че нямаме място наистина. Или не знае какво случва. Не, лате тук листа. Не. Исках само едни листа. А течението безмилостно ги отнесе. Тежка работа, какво да ви кажа. Но трябва да направим въжета, защото искам да си увелича самата площ на самия сал, както казах. И искам да правя честове. Защото нямам достатъчно място вече за всичко и нека всъщност да видим колко струва един чест. Ха, това е сравнително ефтин, може да си направим даже два. Нека си направим два честа и да разгледаме къде е най-безопасно да ги сложим. Предполагаме ето тук, пуп, ти идваш там, един лайк. Знаете ли какво трябва да направите с клипа? Трябва да направите пуп, ето това. И кадрите ми се показват отдясно, това е интересно. Тук ще видях и това. Имаме и кадри. Изглежда, че добавят бая неща в самата игра, което е добър знак. Но какво може да се кладе в този чест? Potatoes. Картофите си ще ги оставя за сега. Палмови семки не ми трябва за сега. Чук? Не. Ще го оставя за всеки случай. Между другото не знам дали... Май може да удряме пак с чука. Не, не може. Премалко ударих по някакъв начин, обаче не знам. Може да съм направил нещо друго. Но, нека съберем всички тези работи и ми се струва, че трябва да направя още такива нетове отстрани. Така че да улавяме възможно най-много бокуци, както в момента не става. Тъй като те минават под самия рафт, например това ще да мине под самия рафт, това ще мине под самия рафт. А не, това остана. Ти да видиш, имам късмет някакъв. Но, всички тези неща, новите неща, те са скъпички. Стол е малко скъпичък, но знаете ли какво? Нека си направим стол, нека си направим стол, нека не се... Нека не ще дим ресурси. Мамка, моите пирони са скъпи и направих цели 6. Не мисля, че са ми нужни чак 6 пирона, но... нека направим това. Вече си имаме стол, нека го изплакаме ето тук и може ли да стоим на него? Как стоим на стола? Моля, не може да стоим на стола! Как така? Моля! Какво за бога? Нали, защо ми е стол, когато не мога да стоя върху него? Това е тъпо! Това е недоизмислено! Засрамете се, девелопъри! Айде бе! Айде бе! Добре. Беше на косъм. Мисля, че когато акулата ме види, че съм в самата вода, се засилва към мен. Това не е никак добре. Това не е никак добре. Но, събрахме достатъчно листа. За да пробваме да си направим... всъщност за това нещо не ми трябва от листа. Мисля, че ми трябва само едно такова. И може да направим лантърн. Може да си направим лантърн. Бум! Ето го лантърн. Имаме си факла вече. Нека да поставим, да кажем, ето тук. Бум! Имаме си факла и 100. Какво повече ви трябва? Това започва да се превръща в... круизен кораб. Как за бога това ще се превърне в круизен кораб? Това не е круизен кораб. Круизен рафт. Круизен сал. Това има някакъв смисъл. Да, да. Друго нещо. Какво беше всъщност трето нещо? Маса. Може да се направим маса. Може да направим и маса. Нали? Не, всъщност трябват ми още пирони. Мамка му, тези пирони са скъпи. Така не искам да ги правя, но се налага. Окей, тази акула умира. Ти умираш. Гадно чудовище на океана. Девет. Шима на акула. Ще видиш ти. Само да дойдеш още веднъж и ще стане лошо. Майко мил.
О, не, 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 тук що видях нещо. О, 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 това не трябва да става. Бяхме на косъм. За малко да изгубим всичката полезна водица. Добре, идваш тук, ти тук, тук, тук. И нека си сготвим малко риба. Така. Между другото, според мен ще е малко по-добре, ако вместо маса направим още един такъв кукър. Тъй като виждате какво направих тук. Направих три казана с ракия. Тяжка ракия си варим ние по средата на океана. Незаконно, докато една кола ни обикаля. Но кажете ли как видеоте става това? Мисля, за последните 15 минути съм изял сигурно 5 риби. Да, 5 риби. Е такива огромни риби. В смисъл, аз ще умра от подагра. В смисъл, от толкова много протеин, да, ще се докарам до подагра. Какво видеоте? Постоянно печем риби малко тук. Имаме вода. Поне водата е хубава. Питейна сладка водица си имаме. Което никога не е лошо, но трябва да си помним постоянно тези работи, което е много досадно, честно казано. Но поне вече имаме пълна вода. Няма за какво да се предсняваме и какво подявали, защо ми паднаха толкова кадрите? Защо 30 кадъра? Моля? Откъде подявалите 30 кадъра? Защо 30 кадъра? Какво се случва? Какво подявалите? Това е нещо интересно. Не знае какво се случва в момента. Май от огъня също така падат кадрите. Интересно. Но спрях рендера, това не е никаква добра идея. И дами и господа, това мисля да бъде всичко от рафт. Не, не преди да сме хванали тази бъчва. Тази бъчва е моя. За малко да изпуснем, но бъчвата е моя. Не, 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 време е да се направим маса. Време е да се направим маса, това ще е последното нещо, което ще направим за днес. Защото това мисля да е края на днешния епизод. Кова е тази маса, бе? Това е... What? Това е нещо огромно. How dare to rotate. Ясно. Добре, да, имаме грамадна маса. Имаме маса, имаме факла, изобщо всичко необходимо. Но дай ми господа, това мисля да бъде... Ау! Много е страшно така, когато е тъмно и не знам къде е кулата. Защото може да се случат много лоши работи. Но дай ми господа, това мисля да бъде всичко от днешния епизод на Рафта. Като ви е харесал, знаете какво направите? Запалете лайк бутона, преплеснете лайк бутона, за да го видите дали работи, за всеки случай. И също така, ми кажете долу в коментарите какво мислите за тази игра. Лично аз мисля, че играта се е развивала в много добра посока. И ако започнем да виждаме подобни малки апдейти често, смятам, че играта ще стане нещо наистина интересно. Но това беше всичко от мен и моя скромен сал, който скоро няма да е чак толкова скромен, защото имам големи планове за този сал. Точно така, имам големи планове, ще направим нещо изключително интересно. Но това е всичко за днес. До следващия път. Чао!